Здравей, България! Днес е денят на будителите. Много българи ще посрещнат празника, разпръснати някъде далеч от пределите на родината. Една голяма част от тях е в Германия. Въпреки живота, десетилетия наред в чужбина, има българи, за които страната ни остава кауза. В следващите минути ще ви разкажем историята на Арт Театър, който вече 8 години събира българите заедно, за да бъдат те будни и жадни за българското изкуство. Разказът е на Натали Пашева. Колко точно сме българите в Германия, никой не може да ви каже. Има обаче един отговор, който е съвсем верен. Много сме. Някои от нас са тук за малко, но пък често за да работят. Други наричаме Германия свой дом. Българите сме твърде много и твърде разпръснати, но общото между всички нас е жаждата за българска култура. Българската общност в Германия е една от най-многобройните общности в Западна Европа. Вече 8 години аз и екипът на Арт Театър разработваме и организираме български културни събития в различни по големина населени места. Посрещат ни с цялата си любов, която е предизвикана според мен първо от интерес към събитията, които представяме, и после от носталгията по България, която колкото и да се опитваме да скрием, си стои заключена в сърцата. Преди 8 години Катя Костова основава Арт Театър с мисия не просто да събуди българите от ежедневието в Германия, но и да обърне погледа им към България, като ги среща с най-обичаните посланници на страната ни. Хората на изкуството, които след всяка постановка или друго събитие слизат от сцената, за да се срещат с публиката си. А началото на много пропътувани километри, пълни салони и аплодисменти, поставя Татяна Лолова. За Татяна Лолова мога да говоря много. Най-важното, което искам да споделя с вашите зрители, е, че с нея започнахме да пишем историята на Арт Театър. С нея представихме един спектакъл на театър 199, Дуенде, в градове, в които не беше стъпвала българска театрална постановка. Иначе за Татяна Лолова мога само да кажа, че всички я обожават. И нарочно не използвам минало време, защото Татяна Лолова ще бъде завинаги обожавана от нас. Да играеш в чужбина не е като да играеш в България. И актьорите го знаят, защото турнетата на Арт Театър в Германия са пълни с незабравими истории. Бяхме наели зала в един прекрасен театър в Хамбург, в който пристигнахме няколко часа преди постановката да се играе. И сега си представлете, влизаме в залата, една уникална зала, страхотна, и виждаме с огромно безпокойство, че на сцената е построен декор за друга постановка. И тогава опознах силата на характера на Цветана Манева, която взе всичко в свои ръце и с екипа ни успя по такъв начин да преобрази сцената, че хем да се играе нашата постановка, без никой да разбере, че всъщност декора не е на точно поставеното място, хем по някакъв начин да си запазим и декора на колегите, които щяха да играят след нас. Пътят не е лесен, но Катя ни разказва, че всички усилия добиват смисъл в края на всяка постановка. За съжаление, само с нашите усилия това не може да се случи. Според мен, държавата трябва да има една стратегия, една културна стратегия за следващите 20 години. И ние, организаторите или хората, които правим това наистина на мускули, просто да подпомагаме тази стратегия. И ако има невидим будител в чужбина, то той е българското изкуство и всеки, който е готов да се бори за него, дори и далеч от родните театри и сцени. Културата събира българите. Културата е това, което дори дипломатите в нашите посолства не могат да направят. Тя е онази тихата дипломация. Понякога ни се случва в публиката да има българи, които са пропътували стотици километри, за да присъстват на наше културно събитие. Вече много често наблюдаваме заедно с българската публика и смесена публика, която е чуждоезична. И това доказва, че моята кауза има смисъл.